Разпространение на Божието Слово, за да може да достигне до възможно много изгубени души, които се нуждаят от напътствие към истината спасение. Премъдрост Соломонова, глава 4. По-добре е бездетство с добродетел, защото споменът за нея е безсмъртен. Тя се признава и от Бога, и от людите. Кога е тука, подражава ти, а кога се отиде, стремят се към нея и във вечността тя тържествува увенчана, като удържава победа чрез непорочни подвизи. А плодородното множество нечестивци и не ще принесе полза, и прелюбодейните издънки не ще пуснат дълбоки корени и не ще стигнат до твърда основа. И макар за малко време да се раззеленяват поклоните, но като няма твърдост, ще се разклатят от вятъра и от напора на ветровете ще бъдат изкоренени. Крехките клони ще се пречупят и плодът им ще бъде безполезен, неозрял за храна и негоден за нищо. Защото деца, раждани от незаконни съжителства, са свидетели на разврат против родителите при разпита им. А праведникът и да умре рано ще бъде в покой, защото не в дълговечността е честната старост и не с броя на годините тя се измерва. Мъдростта е седина за людите и безпорочният живот възраст на старостта. Като благоугодил Богу, праведникът е обикнат и като живял посред грешници е прибран. Грабнат е да не би злоба да измени разума му или коварство да прелъсти душата му. Защото упражнението в нечестие помрачава доброто и вълнението на страста развратява незлоубивия ум. Достигнал съвършенство в кратко време, той е навършил дълги години, защото душата му е била угодна Господа, затова и побързал да излезе и сред нечестието. А хората видяха това и не разбраха дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите му и промисъл за избраниците му. Праведникът, умирайки, ще осъди живите нечестивци и бързо стигналата до съвършенство, младост, дълговечната старост на неправедника. Защото те ще видят съвършика на мъдрия и не ще разберат какво е отредил Господ за него и защо го е поставил в безопасност. Те ще видят и ще го унижат, но Господ ще им се насмее. И след това ще бъдат безчестен труп и позор между умрелите навеки, защото той ще ги повали да паднат ничком безгласно. Ще ги разтърси от основи и те най-сетне ще запустеят. Ще бъдат в скърби и споменът им ще загине. Съзнавайки греховете си, те ще застанат със страх и техните беззакония ще ги осъдят в лицето им. За греховният и мръсен живот няма стабилно бъдеще, въпреки кратковременното удоволствие. Дори напротив, мизерията е сигурна. Пълнотата на живота не се определя от това колко е дълъг и какво е придобито в него, а от това колко е чист и в близост до Христос. Вършенето на мръсни дела отслабва душата и я отдалечава от Бога. Ще дойде момент, в който всички грешници ще съжалят за делата си, но ще бъде твърде късно. Амин.